Защо се включвам днес? Днес се включвам, за да ви споделя една наша много голяма победа, с която просто наистина много се гордея и искам да ви покажа и да ви кажа няколко неща по тази тема. Първо ще ви разкажа мъничко защо е толкова голяма и толкова ценна тази победа. За да ви разкажа това, трябва да ви споделя малко факти от ситуацията. От известно време, както знаете, се занимаваме с ваденето на документи онлайн, дистанционно, предимно за хора, живещи в чужбина, тъй като за тях това е доста трудно като цяло, като си дойдат в България. Така не винаги успяват, не винаги имат време, не винаги са компетентни и в такъв случай това, което им остава е да упълномощят някой, който да свърши тази работа за тях. Това, което ние правим от няколко вече, може би 3 месеца и повече, предлагаме тази услуга като част от нашите услуги. И в голяма част от случаите общините нямаха ситуации и казуси свързани с адвокатското пълномощно, което на практика е нашето основание да представляваме хората, живеещи в чужбина. В последните няколко седмици обаче, във връзка с ваденето на актове за раждане на деца, които са родени в чужбина и на практика, за да имат българско гражданство, те трябва да бъдат регистрирани в българския ГРАО. Част от общините, няма да споменавам конкретно кои, се опитаха да ни убедят и да изискват от нас нотариално заверени пълномощни, което разбира се супер много усложнява ситуацията на хората в чужбина. Те трябва да ходят до консулство или да заверяват пред местен нотариус, след това да се превеждат тези заверки. Това отнема време, разбира се, струва средства и като цяло възпрепятства изобщо тази цялата процедура. И тъй като аз не съм съгласна и никога не съм била съгласна с това, в крайна сметка адвокатите именно за това са адвокати, за да могат да представляват своите доверители без излишна бюрократщина, както аз го наричам, а именно без заверка на техните пълномощни. И тъй като не успяхме на местно ниво да се разберем с няколко общини, аз реших да предприема едни крупни мерки и всъщност какво направих? Направих едно запитване, искане за становище от Министерство на регионалното развитие и благоустройството, под шапката на което се намират всички служби ГРАО. И не само подадох това искане, но им цитирах няколко становища, включително на Столична община, съдебни решения на Върховен административен съд и така нататък, с които, разбира се оказва, че адвокатите не следва да представят нотариално заверени пълномощни. За моя най-голяма изненада и за най-голямо очудване, само 4 дни след като подадох това запитване и искане за становище от МРРБ, получих техния отговор, който, разбира се, е в посока на това, че адвокатите имат специални права, не случайно са вписани в публичния регистър на адвокатурата, който може да бъде проверяван от всеки интересуващ се и на база на единствено изрично адвокатско пълномощно следва да бъдат вписвани, издавани и регистрирани актове за раждане, както и всякакви други документи, които са свързани с гражданско състояние на хората. Включително настоящи постоянни адреси, включително семейно положение, удостоверения за брак, за смърт, за наследници. Всички тези документи могат да бъдат издавани на лицата чрез адвокат, без да бъдат заверявани пълномощните към адвоката. Честно да ви кажа, приемам това за особена лична победа, защото голяма част от колегите, с които си говорих по тази тема, ми казаха: част от общините го приема, другите не го приема, зависи как се случат нещата, което като цяло е нещо, което аз не възприемам за нормално и затова реших да взема нещата в свои ръце. Ето защо днес съм толкова щастлива и с голямо удовлетворение споделям тази наша победа. Вярвам и се радвам, че с общи усилия, когато правото е на наша страна, всичко може да се случи. Защо ви споделям всичко това? Защото то е доказателство, че когато правиш нещата от сърце и душа, те винаги се случват. Съответно, какъвто и казус да се появи, каквото и затруднение, предизвикателство, препятствие или нещо друго се изпречи на пътя ни, винаги има решение и винаги ще бъде намерен начина, по който да се случат нещата тогава, когато правото е на твоя страна. Ако имате нужда от съдействие в такива ситуации или в други казуси, съм на разположение да направим консултация, да обсъдим вашия казус, да измислим решението, което ще бъде най-добро за вас и да случим това решение по най-добрия възможен начин. Благодаря ви за доверието и вярвам, че